Госпожо, моля, спрете. Питате как съм. В смисъл, как да съм? На училище съм. Супер ми е досадно. Противно ми е, скучно ми е, топло ми е. Не ми се занимава. В момента може да съм. На Майорка. Ой, съм тук, нали? Май, човек, погледни я. Да, как се облякла. Не бяхте ли приятелки? Беше ми приятелка, ама... Какво от вас мисля? Тя се облякла грозно, човек. Се моля, комбинираш Тя бутуши с томанцук. Сигурно, като някаква селянка се облякла. Каква тая? Супер много ме дразни гаскалка, човек. С ми говори тук за нея и... Тесто е за някакви глупости. Аз още не ме интересува това нещо. Госпожа. Разбира се, че ви слушам. Ви сте ми любимата госпожа. Между другото, Значи, Георги ще прави домашно. и аз ще съм първа писта. Купил съм си Скандален шин бащери. човек. Чакайте, госпожо. Чакайте да погледна. Значи, отговорът е 63 на квадрат. Клята тъпата. Какво се опитаме пред сака? Ме ще прецакаш, бе. Дърт. Такъв. Какъв ще не пред цайка? Много ми е любим човек. Чека, опитва се да ме дигне, когато си лафил нещо. Просто защото се дразни. И като го хора право, Иска се изяде. Госпожа, аз само знам обща култура. Искам да ви отговоря. Така, значи, по принцип, Карл Юнг е основоположника на Shadowwork и е написал червената книга. И в тази червена книга, Той е изследвал себе си. той е направил себерефлексия, Благодарение на това съответно после се е създала и неговата школа. в психологията. И затова има много терапевти. Като ще бъда и аз. който ще следва, неговия принцип. защото е Ефективен и най-логичен. Така че, Това мога да ви кажа аз за Карл Юнг. Вие не знам какво ще обясняват, обаче аз... Аз това го знам просто. защото се интересувам. Чакайте сега, Боже, чакайте сега, нека да... Кажам. Аз винаги идвам с домашно. идвам с домашно. Когато ме питате въпрос, отговарям ли ви? Отговарям ви. Какъв е Проблема с мен. Очевидно много искате да ми напишете. Двойка. просто няма как да се случи това нещо. Не е във вашия живот. Не е в този живот. Някъде да ме пипнете. Как ви обясна това нещо? Животът е гаден. Свиквайте. Трябва човек смисъл с мен ли ще прави биф. Мале, тая няма да оцеля. Прави с мен бит. Аз ти казвам, човек. Ще я навърна. Кучето. Единственото, което мога да направите е да ме изгоните. Обаче не може да го направите това нещо, защото аз сама ще си тръгна първо. Защото вашите часове са ми Безкрайно. скучни. И несъдържателни. Мога да правя много по-полезни неща с времето си. Имам и начин как. Да си извинал от съвсията. Така че, това е. Ало, и на всичкото отгоре. Дори не може да се оплачете от мен. Защото баща ми е Трети братовчет. на директорката. Съжалявам. Продължете си урока.